Откакто се помня, от тинейджърка съм все на диета и общо взето резултатът е все гладна и дебела. Казвам се Мария и съм на 33 години. Уча журналистика и работя като декоратор и аранжьор. Обожавам да правя сватби и кръщенета. Имам момченце на 5 години и половина. Креативна съм, харесвам промяната и динамичността. Обичам живота и красотата. Обожавам ръчно изработените неща. Прекарвам доста време в кухнята. Харесвам и да приготвям храна и да я правя красива и специална. И в свободното си време обичам да чета книги, обичам да рова из интернет, специално в YouTube и Pinterest. През годините съм пробвала какви ли не режими, над 15, наскоро дори направих списък. Общо взето съм опитала почти всичко, което ми е звучало разумно, някои неразумни неща. Като минаме през разни билки, разхлабителни чайове, хранителни режими, спорт до изтощение. И така, общо взето съм пробвала всички. За съжаление, при всичките тези неща, които съм опитала, резултатът е един и същ йо-йо ефект. Преди да забременея, едно от най-добрите неща, които свърших за себе си, отидах на диетолог. Цял живот имам в себе си едно недоразумение, защото когато изчислявам килограмите си, идеалното ми тегло спрямо височината ми, аз съм висока 163 и излиза, че трябва да бъда 53 кг. Отидах на диетолог и всъщност, когато той ми направи изчисленията, се оказа, че костите в моето тяло просто са по-тежки и той ми каза: моето момиче, ако някой ден ти тежиш 53 кг, ще бъдеш на смъртно легло. В един момент от цялото това пътуване с диетите осъзнах, че съм подвластна и на емоционалното хранене. Когато съм силно разтревожена, когато съм наранена по някакъв начин, чувствам се заплашена и посягам към храната, най-вече към шоколада, защото това ми носи успокоение. И след като съм се хранила емоционално, се чувствам ужасно, защото то ми идва много в повече, тежко ми е и абсолютно се мразя, защото, честно призная, мога да изям шоколад. Най-големите абсолютно сама, без никакви проблеми. За сиропа Мадълбао бях чувала, но никога не съм го пробвала. Всъщност някои от моите приятелки ми споделиха, че те са го пробвали и при тях има страхотни резултати, които са задържали. Мария е много динамична. През последните години, след като роди своя син, тя малко напълня и се опитваше многократно, взимаше твърдо решение да отслабне с различни програми. За съжаление, с малък и променлив успех. Затова, когато ми каза, че започва тази програма с Мадълбао, погледнах скептично на нещата, първоначално, но след това реших, че ще подкрепим при всички случаи. Последните 6 години се оказаха много труден период в живота ми и просто не мога да се справя с тия килограми. В момента се случват големи промени в живота ми. Започвам нов етап и бих искала старите килограми да ги оставя в старият ми живот. Много силно се надявам Мадълбао да ми помогне да изхвърля всички излишни килограми в следващите 6 месеца. Чисто психически, досега не съм била на 10-дневен режим без храна и в началото ме беше страх, че сигурно ще бъда много гладна и ще припадам по спирките, държайки детето си за ръка. Но всъщност истината е, че просто нямам търпение да започна. Нямам търпение да започна, да минат първите 5 дни, защото познавам чувството какво е да летиш и да се чувстваш страхотно в тялото си. Предизвиквам себе си да се погледна в огледалото и да видя тази Мария, която винаги съм си мечтала да бъда. Имам едни дънки, които последно облеках преди 6 години. Тогава можах да ги закопчея и през годините непрекъснато ги пробвам да видя докъде ми стават. Сега ще ви ги покажа. Ето това са дънките. Преди 6 години те ми стояха съвършено.
Можех да ги закопчея, не както сега. Всъщност, ако се понапъна малко, може би бих могла да ги закопчея, но очевидно е, че нямам как да си сложа нещо нагоре, пък камо ли да седна, може би трябва да седна само права. И всъщност мечтата ми е да ги обуя. През годините, когато бях много дебела, успявах да ги обуя само до тук, после до тук, после до тук и ето, че най-накрая вече почти сме на финала. Всъщност най-трудното. И нямам търпение това да стане. Следващия път ще ви разкажа как протекоха 10 дни с Мадъл Бал, с какви страхове се сблъсках и дали очакванията ми се покриха. Продължавам напред.